8:30. В момента сме в Люлин. Не, някъде... В един мегарски квартал сме. Добре, къде сте очакванията? Аз сериозно си мисля, че ще го направим за 24 часа големия кръг. Защото не може да е толкова страшно. Влизаме в... Вече сме в... Имаме първия проблем. По груби сметки от извадката целият голям маршрут, големия кръг е 36 часа. Пак сме в... След половин час пътуване. Пах ти в долу. Ще го запомня. Много време загубихме в... А дали за го дават същия път? Свети, работи. Ага. Почитателите. Радвайте се сега, че след 10 часа ще сме като пребити кучета и ще... 8 часа сме карали, много сме изморени, особено аз. Ето може да се видя за спалата и физиономия. Поне на мен лично почна да ми се доспива, може би, защото не карам. Сигурно ще се фърлям отзад по някое време. Вече сме... Времето е 18:20. Спортната палата. Вече бяхме там. Сега наред. Тия корови стоят, както се помни. В България всички карат в най-радата лета. Пътя за беше затворен, не можа да го хвана. Сега влизаме в и преза. Сме за Гумаджия! Ти да видиш. Скажи сега за строгите полицаи на Никопол. Преди малко сгазихме една котка. Има куче с размера на много голям вълк. Мишата израви резултата. Той има една убита катеричка, аз имам една убита котка. Юуу, асфалт! Боренце, имаш ли интернет под ръка? Трябва ми помощ как да стигна от Свиленград до Ивайловград, оттам до Златоград и оттам до Гоце Делчев. Тоше, чувал ли си за град Златоград? Добре, хайде. Няма път. През Гърция? През Гърция. По стълбовете си карате на един светофар. Там стълбовете свършат, те ще почват надясно. Има една дискотека, пише Флирт. Така? Оттам вече стълбови нагоре няма, там е пътя за седец. Наляво. Оле. Вижте го бе, вижте го бе. Ей, маршрут, майка ти ще... Кажи нещо на камерата. Ще се приема евентуално на някаква бензостанция, вземем още Ред Були. И аз да се взема салфетки мокри, че се изпотих. Аз съм уморял от всякъде. Влизаме в София. Сега е 7:34. 1710 км.
1710 км, средна скорост беше 86-87 км в час.